излетях от скита. Скита станаха на рампата, аз излетях. Верно? Да. Един алик. Окей, добре. Добре, пускам те внимателно. Идиотчето с очилата. Ти кажа, когато спрей Супермен. Оня, не бъде, да ти смешката ли го хрен. Ти кой имаш на трепа? Ей, не знам. И да, пич, може се да не стъпиш на това. Да, не знам. Боби, може ли Рая да се качи при мен после? Да. Не. Не? Качиш? Добре, де. Леле. Всички има искаш, бе. Вярно е това? Вярно. Със тебе дай са малко. Не. Къде беше? Няма ли?